55 years ago, Simeon Sakskoburggotski was stripped of his status as Bulgaria's 9-year-old king. Last July, he became the world's first dethroned monarch to win back power at the ballot box. I am pleased to have him on this program. I've known kings and I have known prime ministers. Never before have I met a former king who became a prime minister. This seems remarkable. It's unusual to see. I think that's the best definition for it. How important to your political success was your past as a monarch? Well, this would look not very humble of me to judge it. I think one should ask someone else, but it definitely had to do with it. It has a mystique. You left Bulgaria when you were 9. 9, indeed. Have become as everything in life, at least in my book, is circumstantial. It's not one cause or one person or a single fact. It's a series of circumstances that bring a certain situation. So my story is so unusual because of a series of things which are above and way outside of my own life or wishes or whatever. The role of being the good king is, I think, a very positive and gratifying one. Circumstances had it that I had to be the mean prime minister. But these are circumstances in life. Спомням си един много хубав ден. Във Врана беше чудно хубаво. Всичко зелено, цветята цъфтат. Ние всички сме под напрежение. Датата 16 юни 1937 година. Още като се върнаха от болницата, вече се знаеше. Ние в двореца така сновяхме нагоре-надолу. И се радвахме всички. София ликуваше. Не само София, ами цяла България. Хората беха много щастливи. Доволни, че имаме вече престолонаследник. Не мога да ви го опиша каква беше радостта на това раждане. Почнаха да викат името Симеон, Симеон, Симеон. Грандиозно беше. И такива работи не могат да се забравят. И зато аз не мога да не си спомням. И всичко това ми е в ума. И затова си обичам цар Симеон. Защото беше като кукличка. Едно хубаво бебенце, дето гледах да го пригърна. Това беше за мен много нещо. И първите дни просто ми го дадаха в ръцете, да го поддържа, докато се оправят те там. И тогава малко го видях аз, бебето, поддържах го. След това, като стана на един месец вече, така си го пригръщах и погушках детето. То беше много сладко бебенце.
Възпитанието беше като на малко дете. Той се интересуваше от всичко. За животните се интересуваше, за цветя, за пеперуди, за такива работи. Като малко, много от всичко се интересуваше това дете. Когато стана цар, то беше на 7 години. Царя почина на 28 август и царицата не искаше така да ги изплашите. Деца, нали, не разбират много, но все пак то е разбрало детето. И то тогава е почувствало, че нещо става с баща му. Чувал съм, че царя си играл тука и е увил пеперуди. Друго не съм чувал. Значи кожата е на този койот, това е женски койот, дарена от княгиня Мария Луиза на Природонаучния музей. И по тая кожа са взети мерки, след като е накисната, защото беше сух препарат. То се обръща само, шие се от към гърба, слага се пълнеж, слага му се личице и очички с щипка и готово. Койот е, царския койот, не знам. Цара си е цара, за какво да го правя? Да. Ние сме царски хора. Ето го царското койотче. Ваше Височество, тук може да видите дарения от вас койот. Много сте го хубаво препарирали. И хубави зъби показва.
Предлагам да си направим една снимка, просто да имаме за нашия архив на музея. За музея, то беше основан от дядо ми и от най-ранните години. Музея беше една голяма атракция за нас. И да влиза тук при доктор Буреш, да гледаме разните животни и боболечки. И той ни научи, брат ми и мене, да хващаме пеперуди, да ги сушиме, каквото се прави за музея. Но разбира се, не беха за музея, а за нас децата ги слагаме с ни карфици. И изобщо цялия музей, животните винаги не е интересувало, цялото семейство винаги. Това са пеперудите, събирани от цар Симеон и княгиня Мария Луиза в техните детски години. След това те вече не са ловили пеперуди, защото тяхната нерадостна съдба ги изпратила в изгнание в различни страни. Едрите силно космати гасеници бяха намерени от престолонаследника княз Симеон и от княгиня Мария Луиза на старите вековни дъбове в царския ловен ревир при Кричим на 2, 5 и 7 юни 1940 година. That was really the happy childhood of almost like a fairy tale. Till my father died. I'd even been given a tiny plane with pedals that I had here from the Air Force, and that was my first phone conversation to thank General Michov, who was then also head of the Air Force. And my father obliged me, and I was terrified, and I picked up the phone, and I said, "General, thank you for the lovely plane. Now that's enough," and I hung up. Because I didn't know what else to tell him, and my father was furious. He said, "How dare you say that's enough? You should have kept on talking. I have never spoken on the phone." Whatever. But then the moment my father's ADC addressed me as Your Majesty, my sister started crying. I suddenly realized that our father had died. His Royal Highness Prince Kardam de Tinova is 5,
just a year younger than his father was when he became Simeon II, King of the Bulgarians, in 1943. Oh yes, I was, what was it, about a year older than he is now, but I certainly remember it. Things that one can't forget, really. What were your feelings at the age of 6 when you came? Well, I suppose the feelings of any child at the same age, plus the fact that, for me, for instance, it was a tremendous shock that suddenly people, instead of addressing me as Royal Highness, started saying Majesty. Somehow I had the feeling that I had taken my father's place. This is your father here, isn't it? Yes, indeed. It's a very resembling portrait. Now, he was quite young when he died. How did he die? Is this mystery ever been 49, and my father, as you might have read or heard, was a very, very healthy person. And yet he died very quickly, very soon after he returned from his last meeting with Hitler. But, of course, this whole thing has been slightly overdone, and it's a bit too much of a cloak and dagger story behind it. Actually, what we know and we're completely positive about is that my father didn't die from a natural death. Yet he was a friend of Germany, wasn't he? Well, we were allies. Friend is maybe saying a bit too much, but we were allies. We were a small country. We couldn't do much about choosing our partners. But anyway, my father died at that point, and as I say, very quickly. It was a matter of a week. Was he poisoned? Do you know this? That's our opinion, because the doctors who came from Germany, too, to look into his very, very quick and very serious illness, were experts on different toxic things, because they suspected there was something not quite clear about it. A child's mentality, no matter what tragedies or dramas surround him, isn't of a grown-up. But that I stopped being a child because suddenly I was the king, or I had to act and behave and be really already entirely differently. Because people are supposed to be of age at 18, and I was of age at 6. Някога живееше едно момче цар. Малък цар на малка страна. Това се случи по време на последната световна война. В страната навлезе съветската армия и комунистите завзеха властта. Ваше Величество, Ваше Височество, Ваше Величество, Ваше Височество, Ваше Величество, Ваше Височество, Ваше Величество, Ваше Височество. Ваше Величество, представителя на властта, господин, другаря, милиционер. Не господин,
Другаря милиционер говедо! Ваше Величество, представителя на властта, другаря милиционер говедо! Ще ми падне скоро ти! Нати, мамка ти циганска! Моля ви, тук има деца, какво ви води насам? Гражданко Йоана, от днес вече сме република. Имате две възможности. Или да останете тук като обикновени хора, или да напуснете страната в изгнание. Напускаме. За къде? Отивам при баща ми, бившият италиански крал в Египет. Добре, след 3 дни тръгва кораб от Истанбул. Извадихте късмет, че не ви разстреляхме. And we saw the Russian troops in town, and then little by little we saw the new people around me, the new police, which suddenly was called militia. My mother immediately said, we want to leave right away. The moment we heard that we had to leave, and we had very little time, but we knew that this was it. So my sister and I, we had this sort of secret that there would be a trip. And the excitement when we heard that we were going to Egypt, and Egypt sounded so exotic in those days, pyramids, camels, and this kind of thing. But that again is what I said before, a child can live through many dramas by seeing it with another prism. To school until I left and arrived in Egypt, and suddenly I found myself in a school of 600 kids not knowing the language because I didn't speak English. So it was very rough going for some time, but one learns very quickly, and as a child you absorb things much more easily. King Hussein, may he rest in peace, he was in the same class with me, King Hussein of Jordan, and there were several other Jordanians. One became prime minister, one was chief of staff. Then Sudan, the Mahdi was prime minister of Sudan at a certain point. And then of the so-called trucial states, because Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, Ras Al Khaimah, all this were trucial states. So there were several people who were at school and who eventually, of course, became very, very wealthy and important. So it was really quite something. Какъв Египет? Как ще до Египет и ще се върна? Така, това са някакви глупости. Тя Арда по принцип как ще стигне до Египет? Никой не знае дали е ходил толкова до Египет. Как да стигне до Египет? Как ще и до Египет? Ма не, и да е можел да стигне, значи никой от тук не го е чуло това нещо. Как ще стигне от тук до Египет? На времето ако е ходил до Египет. Как ще стигне до Египет? Откъде? Откъде ще мине да стигне до Египет? По реката Нил. Той е долу в Черно море. От Черно море ще стигне до Египет. Ти можеш да ми кажеш. Как няма да стигне? По реката Нил. От Черно море по реката Нил. Айде. Ти си много умен. До Египет говорим. До Египет не? Къде е Египет?
Африка? Да. Как ще стигне от Черно море до Африка? Сигурно са от дърпака камели. Никой не знае, бе. Египтяните са докарали. Никой не знае как са го докарали, как е, що е тук. Спрямо е. Сигурно някаква тайна има така, която не е... Да. Кой ти каже повече? Не, той е докаран с цел. Това е лична поръчка, специална изработка в Германия. Ръчна изработка за цар Борис. Първият български кораб е това. Сяда колко е? Сега на Симеон. Наследство на Симеон. Не е верно това. Не е верно, ама... Чували сме, че Симеон е идвал тук, поглеждал го, е гледал го, оглеждал го и не му е направил никакво впечатление и така се е оставил наследството. Ако наистина този кораб е направен и е реставриран, ще дойдат туристи, ще го гледат. Среща има забележителности и умрук скала. На царя кораба, кой да му е забележителност? Просто интерес. Едно, че и кораба ще се възстанови, що горе, друго, че наоколо ще стане нещо по-културно. Няма да е така местност. Кой ще му направи това възстановление? Никой няма се. За този момент никой няма нищо да направи. Са глупости. Така ще изчурее във водата и тя. Трябва цара да стане цар и тогава да си го направи, да че го ще го направи. After distance, Titanic. Titanic. Well, we met in Madrid in a party with other Spanish people, and he asked who I was, and so then he said, "Well, I bought a car, and I will show it to you," because he was a young boy, and he was so proud to have a Chevrolet, I don't know, something like that, and very proud with his car. We met again at another party, and then he said, "You have to see my car." So that's how that's how we started to see each other, but in a very friendly way for 1 year like that just. And then it went on, and finally we got married. That was it. He was very mature for his age, because I'm a little bit older than him, so he was a lot of sense of duty, and he looked after his mother very much too, because being Queen Giovanna, a widow, he was the boy, and he really looked after all the things in the house, and the money problems and all this was him. Now, you kept your own head, but you lost your throne, of course. How did this happen? Well, it's difficult to explain, you see, because actually it's not quite... Would you please? Thank you. You see, it's not quite as simple as that. There's many circumstances that had to be put together. And one of the main reasons, you see, is that the monarchy, or our dynasty, was far too popular at that point for them to try anything such as drastic as to execute us, and myself being a child in front of the Western allies of the Soviet Union, it would have looked, I think, very, very bad, and they wouldn't have done it. How do you live now? My mother had some jewels, which little by little were sold, which is the normal thing for people who are refugees to do, is to sell some belongings. And eventually my grandparents of Italy died, and as you know, they had
certain family fortune. And so, of course, my mother inherited, and that's what we started with. And then when I grew up little by little, I started going into business, and I'm very interested in business apart from my political activities. And although some people object to it and say that in my position, it doesn't, somehow it's incompatible with my position to be in business, I find it ridiculous, because nowadays you can't live only off very high political ideas or aspirations and so forth. You have to live. I've got a growing and large family, so you have to work. And as I say, I went into different business things, and that's the way we live now. And many people, I think, regard you, sir, as other kings in exile, as a kind of playboy. How true is this image? Well, I dislike this type of thing enormously, and I think I could summarize this by saying that I hardly could live up to a playboy image if I spend an average of 8 to 10 hours a day in my office. There wouldn't be much time left for it. And I'm married now, so that takes it off too. But you do enjoy life. Oh, well, I mean, I suppose it's just human, and I'm fairly young, so... Вие сега имате сънни нарушения, така ли? Да. Хъркате ли много по време на сън? С какво? Хъркате ли много по време на сън? Ме хъркам. Добре. Сега ще монтираме апаратурата, с която ще ви изследваме как спите, колко дълго спите. И ще ми го кажете, нали? Да, накрая ще ви кажем и резултата. Да, ляля, били как? Стоите така все едно, не. За да може да монтираме. Така. А колко часа спите на нощ средно? Казах от 10 до 12, 2 и там 5, 7 часа. А кошмари сънувате ли понякога? Кошмари? Кошмари сънувам ги. Кошмари, при мен много кошмари има. Нещо повече от социализма са повечето кошмарите. Семейни кошмари нямам. Децата ми са добре. От социализма нищо хубаво нямам. Да ви кажа, няма да повярвате. Убиха брат ми, защото беше капитан на Мария Луиза на парахода. Има награда от царя. Награди го прави капитан. Той е бил на Мария Луиза по Дунава. Мене пратиха на Белене, нямах 18 години навършени. Съдия има 10 години. Баща ми предбиха пред Балкан турист. Имаше един криминалист, служа се бъркал животите, му вади пистолет и вика, Петър Бърнев има пистолет и го пребиха. Добре, значи остана само да монтираме един датчик. Сега да станете прав. Да сега прав, да. Да монтираме само. Така. Всяка нощ ли ги сънуваш те кошмари или не? По-добре има питайте. Не питайте, защото царя го сънува много често. Преди години ще ме пратят в Белене веднага, ако кажат съм сънувал царя. И баща му, и царя. Ще хванате ли само с вашата ръка тук? И въобще царското семейство. Веднага те хванат от жипа и те засилват, пък ако знаеш много, ритват от жипа и когато иска да бяга, айде, да ви даваш.
Вие не знаете какви ужаси. Бе, какво да е? Айде, си попомня. Доста сериозно, да. Сега може пак да седнете. Седнете. Много хубаво. Добре. А кога ще легнете? Сега сме готови, сега лягаме. Да легнете на възглавницата. Краката надолу. Да, краката надолу. И слагате, лягате. Записа се прави цялата нощ, така че ще спите цялата нощ. Добре. И сега лека нощ. Лека нощ. Желавате да съдувам съдища хубаво е. Да, надявам се. I always heard very nice things of Bulgaria, especially from my mother-in-law, because of course my husband had left when he was 6 years old. He couldn't say a lot about Bulgaria, but I saw a lot. My mother-in-law was a wonderful person, and she never forgot Bulgarian. But of course my husband mostly was what he heard of his mother, and also what he talked with all the immigrants and people who he saw. My mother absolutely had a veneration, I won't say even adoration, for my father and my father's memory, obviously. So there was nothing that could allow us to think that we could suddenly say, well, finito, things went wrong, now we're private citizens and all this. It always stayed on that everything had to be because we are, because you have to do this, because of that you have to behave, because of that you must be careful, because of this you can't do this, you can't do that. Nobody asked me when I was born whether I wanted to be the crown prince, and eventually when my father died, become king of the Bulgarians. It came from above and from history. Do you really believe that one day you will return to the throne of Bulgaria? Well, you know, my scope isn't that.
actually what I've worked for and go on working, and good Lord permitting I will go on, is to see our country free. I mean, to see it in a different system, to see the people being able to say what they want and the whole system run in a different way. It's not my personal ambition or aspiration, God forbid. I mean, I think that the position of a ruler or of a president or whatever form it is a very difficult one. But I don't say that mine now is easy, but I mean, my primary scope and goal would be to see our country in another political system, and eventually, if they want a monarchy again, well, I think we could do quite well. Айде, пущай. Пущай. Сред нощен час целувах ти очите и плаках аз. Сърцето ми изгаря безумен гняв. Къде ще те намеря и аз не знам. С семейство Петър и Мария Бърневи решихме да подкрепим монархическата идея в България, като основем във Велико Търново една организация. Това сме първите ентусиасти на монархическата идея в Велико Търново. Идеята ни беше да върнем старата слава на България начело с цар Симеон. Нашата идея по-късно не се осъществи точно така, както ние смятахме, но въпреки всичко ние продължаваме да бъдем убедени монархисти. Здраве. Здраве. И кажи сега, вярваш ли, че ще стане пак монархия в България? Както вярваш в Бога, например? Даже, не мога да кажа, че повече вярва от Бога, ама Бог ми помага пък. Помага ми, разбира се. И царя, да казвам, помага ми, айде, не се оплаква. След като не се оплаква, значи и добре, помага ми. Айде, дай пак да сипим. Така, налей, да ти свиди. Сладка Яно се казва. Вярвам, имам вяра, че ще стане монархия в България. Искам да бъда жив и здрав. Да дочакам този ден и тогава вече... Най-важното да я дочакаме. Там на 100 години, кой доди. И имаш надежда в него и вяра, най-важно. Вяра и в него. Както беше казал, надежбата. Много хора вярват. Всички, които са срещами, старите монархисти, то не е старите, и млади има, каза, ще дойде този ден и пак ще станем царе. Айде по този Айде на здраве, бай Пеш. По този повод дано сме живи и здрави слушай, да го ето много дочакаме. бързо свършвам. Quite honestly, and this shows how wrong I was, I didn't think my children would live to see the fall of the wall or the change of the regime. Instead, we all saw it, how it suddenly imploded in '89. A consolation for me is that even some of the most respected Kremlinologists
were also rocked because they didn't expect it either. So I was sure for all these years that I wouldn't ever come back. What I felt was a tremendous emotion. 3 of my sons were there and my daughter, I think, or 2 of them, were watching TV. And I literally had tears in my eyes because I couldn't believe what I was seeing as a symbol, and that things were crumbling. The only thing I suddenly thought was, obviously, Bulgaria is going to be free. But not seeing myself in any way. I simply watched, of course, from 89 till 96, when I decided that time had come to return to Bulgaria. Then from 96 to 2001, we saw what was happening. And finally, I thought that it would be really an act of cowardice to stay in Madrid and say, okay, you guys get your act straight, and then eventually I'll come. Maybe it was wrong. You know, there's so many alternatives to any situation. Stop! Познат журналист ме помоли да направя гадателски хороскоп на България. Гадателски хороскоп по принцип се прави с преход през времето и пространството. Гадателя влиза в информационната банка на Акаша и там по принцип се получава информация за минали събития, настоящи и бъдещи на определени личности, фирми, държави, в зависимост от насочеността на хороскопа. Гледайки в кристалното кълбо, видях огромен орел от високо, как крилете на орела закриват цялата територия на България. Видях хиляди лекуващи лица, усмихнати хора с сълзи от умиление в очите, да посрещат царя. По принцип, при едно гадание по-скоро се вижда емоциите на хората. Много цветя видях. Като усещане просто беше неописуемо. Това видение като окултист ме зареди с положителна енергия и с една добра вяра в бъдещето на България и на нашите деца. It was the moment I felt the wheels
of the plane touching down that I had a sort of tremendous emotion. I suddenly saw the skyline I had seen as a child. All of a sudden, 50 years had not passed because I came back to where I had started from 50 years before. In a way, all my périple, we say in French, through the world and my life and everywhere else abroad, finished because I came back again where I was born and where I belong. Аз съм Лео Иван Такада. Аз съм Сатоми Мария Такада. Приятно ми е. България от моя 14 години беше моя мечта. Сега ние живеем в село Каравелово, край на улица Карл Маркс. Ти си щастлива, нали сега? Да, много добре. Когато Симеон Сакскобургготски цар отива за България, аз радвахам се много. За 50 години без България това е трагедия. Трагедия. Ние искаме да пееме един песен от моя композиция. Това е за носталгия, за хубава село и държава. За това защото ние живеем в България, това песен е за България. Песента е за България. И за цар и царство. Завръщам се България, завръщам се България, Осиния и салете, ти се нашата сема. Извинявайте! Грешка! Нали какво ни мушиが入ってるよ。ないのか。なんか変な痛みがあるんや。テクスタ、グレシカ。Извинявайте. 大丈夫かね。なんかチクチクってしてるよね。なんだった？Oh yes. TC さな。何か痛みが走るんで。TC нашата цар Симеон
Це си нашата царствия. Своя държава България. На река. Мойно. Да. Връщам се България. Завръщам се България. Завръщам се България. Сини ай салете. Ти се нашата цар Симеон, своя държава България. Half a century after being driven into exile, Bulgaria's former child king has made an extraordinary comeback by winning the country's general election. King Simeon II was only 9 when he was forced from the country in 1946. Der König ist tot, es lebe der König. Seine Königswürde hat Simeon II. Bereits vor Jahrzehnten verloren, doch in ganz Bulgarien heißt er nur der König. Sembra una storia uscita da una favola, invece è realtà dell'Europa d'oggi, del mondo d'oggi. Parliamo del primo ministro di Bulgaria, Simone di Sassonia-Coburgo-Gotha, che è figlio di un re. After this landslide, there was no choice, because had I said, okay guys, I name any one of the people who were around me as prime minister and I sit back like a guru, I don't think it would have been fair to the people who voted me and who so many voted us. So I said, well, that's it, there's no choice. But that was the last thing I had wanted or expected. But again, it's circumstances. It wasn't that I had planned it and schemed 50 years to reach this point. So it's circumstantial. It's not a thing that one can say, well, I've had such a fantastic life because I'm a great guy or a genius. Not at all. It's all circumstances and different effects. Мои сънародници, днешният ден е повратен в моя живот. Десетилетия наред съм живял с дълга си да ви служа. Десетилетия наред съм страдал заедно с вас за нещастната ни съдба.
Никога обаче не ме е напускала вярата в свободна и силна България. Готов съм да предложа схема от икономически мерки и социално-икономическо партньорство, посредством което не по-късно от 800 дни прочутото българско трудолюбие и предприемчивост ще променят живота ви. Уважаеми господин Сакскобургготски, моля ви да повтаряте клетвата съгласно член 76 алинея 2 от Българската конституция. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. Заклех се. И веднъж случайно бяхме на гости при наши приятели. Виждам нашия цар Симеон втори с интервю с Кивор Кюрикан. И просто викам, ето го моя модел на око. Аз вземам мярка още същата вечер и реших да ушия костюм по негова мярка за него. Такъв костюм на света нямаше, защото е направен само един единствен, ушит от мен, с 77 жълба, 55 броя на якето и 22 броя на панталона. Един единствен модел, бутик модел. Изпратих костюма на царя. Моята молба беше към него да си направи снимка с костюма и да ми я изпрати. И ето я тая снимка. Той изпълни моята молба. Снимката, която държа, това е снимка пред вас. Придружена с писмо. Ето, пише: драги господин и госпожа Тянкови, най-после съм в състояние да ви благодаря за вашият подарък. Костюмът е сякаш по мярка. Виж как простичко ми пише човека. Не мога да си го обясня. Никога не съм виждал дреха с толкова жопчета и джобови. Като ви благодаря още веднъж от все сърце, ви отпращам искрени поздрави и благопожелания. Симеон Сакскобургготски. И сега, вече като тук нашия цар и като премиер на нашата родина, аз реших да му ушия тоя костюм. Класически костюм, може и рокерски костюм да му ушия, но просто не е стало дума дали той кара мотор. Можех и костюм за танци да му ушия. Но му уших премиерски костюм, защото стана премиер. Сега искам да ви представя и моя съпруг да дойде и да види костюма на царя. Той не му и по мярка, но аз имам желанието да го пробва, да се види като да облече премиерски костюм. Размерът е голям. Нищо де.
Но ако стъпи на футойла и пробвам панталона, ще стане добре. 1,87. Ето. На дължината на царя, на цар Симеон. Ще му стане? Как няма да му стане? На царя ще стане костюма по мярка. И този път ще ми пише отново това писмо. С костюмът е сякаш по мярка. The fact that I come to the Sakskobburg in the Bulgarian royal family opened all doors, because if you think through the centuries, most of these royal families have been interconnected through marriages. And I think it's a very, very pleasant feeling of being part of a big family, because I could call on any one of them as Simeon cousin and not Prime Minister of the Republic, and yet have the two hats, but be able to come to the Chief of State without it being a big protocol deal. I remember when the Queen Mother died, I asked to be present at the funeral, because I had a great respect and friendship for her. So, as Prime Minister, I went, but sat on the side of the delegations of the different republics and governments. And I could see all my relatives sitting on the other side. My wife had come with King Juan Carlos in his flight, but then had joined me because she came from Madrid and I came from Sofia. So we sat next to Mrs. Chirac, and there were 2 or 3 presidents, I can't remember now, some of the Africans, and I think it was the Indian Prime Minister. So the ceremony ends, and this officer comes and fetches me and my wife, and we walk out of Westminster Cathedral, and at the door, all the royal family were already meeting, the King of Norway, and who was it? And I think he was actually the one of Denmark, the Queen of Denmark, looked at me and said, "Oh, Simeon, welcome back to the club," because they had seen me across, sitting with all the presidents and Republican delegations. And then I went back to the club, and we went to have dinner, lunch at Windsor Palace. But it did help a lot Bulgarian. That it wasn't appreciated, that it's being the whole time attacked now. Well, that's just part of the game, I suppose. But at least I know that I've done the maximum of the maximums for my country.
Като бех трудовак на панагюрски колонии и всички се татуираха тогава. И аз реших, моята съученичка, да си направим татуировка. И тук я направих първата татуировка. Написах и името, сложих една детелина, една чаша и сърце. След това, понеже казармата, тия 2 години са загубени години. И направих един кръст и писах 2 години. И след това имах една приятелка Жени. Тук я нарисувах нея. След това тук бех почнал да рисувам една лодка, а тя не стана лодка и аз вземах да направих мексиканец. И накрая вземах, като дойде цара тук в България, вземах да си направих и цара. Каза, за 800 дена ще ни оправил. И какво ни оправи? Оправи си горите, оправи се той, а ние сме си на едно и също дередже. Като всички авантаджи и царя е авантаджи. Това е. Всичките ми татуировки са на бивши гаджета и на цара бившо. Somebody said, but sir, tell us what you think of your 4 years as Prime Minister. I said, I wouldn't wish it to my worst enemy. And I often think of this with heads of government or chiefs of state even who have such high expectations, how quickly they can drop. Look at President Obama. People expected him to change everything. Peace in Iraq, peace in Afghanistan, peace in the Middle East. He also only has 2 hands and a bright head, much younger and much brighter than me, and probably a lot of fantastic people around. But he can't achieve everything. Кой няма проблем? Аз нямам. Не ми ли вярваш? Не ми ли вярваш? Не ми вярваш? Вярвам ти. Гледай. Вземи. Не ти вярвам. А? Не ти вярвам. Не ми вярваш. Защо да не ми вярваш? Защото няма човек без проблем. Самия живот е проблем. Да живееш. Може да има проблеми, но като не обръщаш внимание, значи нямаш проблеми. Другари, от днешното заседание ще отсъстват 2 души от председателството на Централния комитет на партията Спас Дончев и Милчо Александров, поради това, че са на работа и няма начин да бъдат освободени. Предлагам на днешното заседание да разгледаме следните въпроси. Първа точка. Попълване състава на Централния комитет на Българската комунистическа партия и на Политбюро. И последна задача
точка предстоящи задачи. Другари, има ли предложение за включване на други въпроси за решаване в днешното заседание на председателство? Другари, аз първоначално смятах да предложа на присъстващите да направим една кратка оценка на някои важни събития от историята на нашата държава и на нашата партия, но предвид на това, че днешното заседание има по-збит, по-конкретен характер, смятам моето предложение да го оттегля и да остане за 5 септември. Ама не, то не е прието и не е правено, за да го оттеглим. Да. Ние днес ще се занимаваме главно с това, че Симеон час по-скоро трябва да си вземе багажа и да замине за век и веков там, откъдето го доведоха предателите на България. Симеон не е никакъв цар. Той дойде и показа фактически вълчия си апетит, като заграби земи и гори, които никога не са били собственост нито на него, нито на баща му, нито на дядо му. Той е детрониран във връзка с решение на проведения референдум 1946 година. И той е лишен от каквито и да е права и наследства. Другари, вие трябва да знаете и друго. Онези, които не вярват, много ви моля, проникнете по невидими пътища в Врана и ще видите, че по цяла нощ Симеон Сакскобургготски играе комар. Той е проиграл цялото имущество на жена си в Испания и е дошъл тук да проиграе фактически имоти, които не му принадлежат. Ние смятам, че не бива да си губим времето по-нататък, а трябва да вземем спешни мерки и да проведем, ако е необходимо, общонационален митинг, на който трябва да бъде освиркан и прогонен от България. И в този аспект аз смятам, че вие нямате други предложения. Ако имате, имате думата. Ако не, който е съгласен с направеното предложение, моля да гласува. Чакай, той може да има предложение. Няма предложение. Ако имате нещо друго, не казвайте. Който е съгласен с направените предложения, за да бъдат внесени в Националното партийно събрание на Бузлуджа на 2 август, моля да гласува. С това привърши днешното заседание. Нямаме време за губене тук. Не се знае това Народно събрание колко време ще кара. Но удари 12-тия час и няма вече връщане назад. От тук нататък за къде? Сега ли искате да отговоря? Според вас Ще останете ли в България? Имате ли обяснение Ще какво останете ли в България? Извинявайте, да не стигаме до обиди, нали? 50 Просто хората сега си задават този въпрос. години съм бил в изгнание. Може да си представите, сега си тръгна. Ма какво мислите, къде съм се родил аз? Имате ли вие за себе си? Ама моля, моля, наистина. Не очаквах, че тези въпроси ще ви засегне. Ма как ще ми засегне? Добре. Вас нека ще ви попита ли, ако сте били в чужбина толкова години и по един незаконен начин, след един незаконен референдум, връщам се, полагам всички усилия, които знаем какви са, и сега ще си тръгна, защото съм обиден. Моля ви се, съм много по-последователен човек. Преди 8 години такава подкрепа имахте, 8 години по-късно няма да влезете в парламента. Това е политиката. Това е политиката. Вие как се го обяснявате? Какво се случи? Както винаги, трябва да има и грешки. Трябва да има също факта, че сме били 8 години в управлението. Постепенно се анализира. Добре, но в Германия, в други европейски държави, една партия не губи толкова много за 8 години. Хубаво, ние сме губили. Чия цена платите СДСВ? Моля? Чия цена плати?
Цената може би на управлението 8 години. А на вашите партньори? Нормално е. Не те гледа нещата драматично. А от грешките на вашите партньори? От грешките на вашите партньори? Но защо трябва да търся грешки от партньорите? Това си нещо, което... Имаше ли грешки? Хора сме всички. И у нас има грешки. Какви са вашите? Като всеки човек, може да съм грешил. Тук не сме на прокурорски разпит. You've lived a long life. You've seen many things, surprises that you didn't imagine. You came back to your country and became prime minister. Does that make one, by definition, an optimist? Not necessarily. I think you have to be a realist. You have to be pragmatic, take things as they are, make the best of them, and keep your head very leveled. And be prepared.
as a good Boy Scout. Mr. Prime Minister, thank you for coming here. Thank you, sir. Pleasure. You were a Boy Scout? Actually, for a year in Egypt as a kid, but anyway, I remember the You knew the logo, motto. the Be motto, prepared. I do too. Be prepared. Thank you for joining us. We'll see you next time.